Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. В днешното видео ще ви направя кратко ревю на шестограмите на Vera Multicolor Hex Plus със задържаща функция. Да започваме! Ето така изглеждат шестограмите на Vera Hex Plus Multicolor HF1. Те са удължени шестограми, цветово кодирани, което ви помага по-лесно да различавате номерата на шестограмите, когато ги използвате. Гуменият държач, в който са поставени, е доста удобен за използване. Държи здраво шестограмите, не им позволява да изпадат по невнимание. Това е много добре. А ето това е хитрото решение, което Vera са открили за задържане на болтовете от шестограмите. Някои брандове, като Гроз, използват магнити, които поставят в основата на ябълковидната част на шестограмите. Това също е много добър вариант, но ако използвате болтове от алумини или друг материал, който не се прилича от магнити, магнитният накрайник няма да ви бъде от голяма полза. Затова смятам, че системата за задържане на болтове на Vera е много по-добра и би ви била по-полезна в повечето ситуации. Както ви казах, комплекта шестограми е удължен. Това е стандартен размер за всички удължени шестограми. Ето това е шестограм на марката Gross, който също е удължен. Виждате, размерите са идентични. А това е шестограм, който е от късата серия на марката Vera. Ето един шестограм, който е със среден размер. Така лесно може да пробиете представа за реалните размери на шестограмите. Първите два шестограма на Vera и на Gross са удължени. Дължината на шестограма е 224 мм. Това е шестограма, който е среден размер на марката Top Tool и къси размер шестограми отново на марката Vera Hex Plus Multicolor. Ето това са всички шестограми от комплекта. Сега ще направя тест на задържащата система на шестограмите на Vera Hex Plus Multicolor. Както ви казах, системата за задържане е налична на шестограмите от номер 10 до номер 3. На най-малките шестограми 2,5, 2 и 1,5 не е налична. Започвам с по-големите болтове. Този болт е размер M8, имбусен. Ще ми трябва шестограм номер 6. Поставям болта. Доста добре. Наистина съм впечатлен от системата за задържане. Не ви трябва голямо усилие да поставите болта, но въпреки това той остава на шестограма. Сега ще разклатя шестограма, за да видя дали ще изпадне. Да, при по-силно разклащане болта изпада, но няма причина вие да правите това, когато работите с шестограмите. Това е болт с размери M6. Поставям го на шестограм номер 5. Доста добре. Мога да отбележа, че по-лекия болт се държи по-здраво от системата за задържане на болтове на шестограмите на Vera. Виждате, дори при по-силно разклащане, болта остава на шестограма. Много добре.
Последния болт, който ще тествам, е с размери М5. Ще ми трябва 600 грам номер 4. Ставям го. Изключително добре направена система за задържане на болтове. Сега ще направя същия тест и с 600 грами с магнитен държач за болтовете. Това са 600 грами на марката Gross, които имат магнитен накрайник, поставен в основата на ябълковидната част на 600 грамите. Взимам 600 грам номер 6 и го поставям на болта с размери М8. Не го задържа въобще. Това е така, не защото магнитът не работи. Виждате, магнитът си е доста силен и работи. Това е така, защото ви казах, че някои болтове са направени от алумини, който не се привлича от магнитите. Така, системата за задържане на болтове, която е направена от магнити, не ви върши работа. В това отношение, 600 грамите на Vera са една крачка напред пред конкуренцията. Сега ще направя тест на 600 грам номер 5. Това е болт М6, който тествах с 600 грамите на Vera. Поставям го. Виждате, главата на 600 грама го изпуска. Магнитът успява да държи болта, но отстрани. Виждате, магнитния накрайник в основата на 600 грама не е толкова добър, колкото системата на Vera. Сега ще тествам и най-малкия 600 грам, номер 4, с размер болт М5. Отново същия проблем. Магнита не е достатъчно силен, за да държи болта на 600 грама. Този тест доказа, че системата за държане на болтове на Vera е по-добра. Ето какво представлява и самата система за задържане. Това е метална съчма, която е поставена в основата на ябълковидната част на 600 грамите на Vera. Изключително хитро решение за решаването на проблема с изпаращите болтове. А ето това е магнита в основата на 600 грамите Gross. Виждате, не е малък магнита, но въпреки това не успя да се справи с задържането на болтовете. Ето как изглежда системата за задържане на най-малките номера 600 грами на Vera, номер 3 и номер 4. Наистина, доста хитро решение на проблема с задържането на болтове. Това, приятели, беше краткото ревю на 600 грамите на Vera Hexa Plus Multicolor HF1. Ако видеото ви е харесало, искрено подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Следващия път